Здравейте отново с темите, които ви вълнуват в света на Формула 1. Сега ще се спра на въпроса на Юрий Динков. Те всъщност са много теми различни, но в крайна сметка има един синтезиран въпрос на края, който гласи какво ще се случи, каква ще е съдбата на Red Bull в някакво обозримо бъдеще. Значи, честно казано, мисля, че в момента едва ли някой още е 100% сигурен с това, което ще се случи с отбора на Red Bull в близко или в по-далечно бъдеще. Значи, преговорите продължават, те се водят на страшно много нива. Аз мисля, че доста се говори за това през последните месеци, след отказа на Мерцедес, след отказа на Ферари, след сложните преговори с Хонда и ветото на Рон Денис. Опцията остава Рено, сложните отношения с Рено едва ли биха позволили лесно да се сключи сделка и лично аз съм убеден, че каквито и усилия да полага Рон Денис при цялата тази конфигурация на нещата, действително ще бъде трудно да се продължи напред. Не случайно в последния брой на списанието ни посветихме една голяма част от пространството за Red Bull, за това какво се случва с него, но само в една част от събитията. Те просто валят едно след друго. Преговорите сега, които започнаха и с Honda и след това отново сега се връща цикъла към работа с Renault, са много сложни и от гледна точка на това, което компанията Red Bull и нейните ръководители направиха в последните месеци. Лауда каза, че сега доктор Марко съжалява за острите думи срещу Рено, а в същото време не са напълно наясно дори най-приближените на Диди Матешиц, дали той наистина иска да остане в спорта или по-скоро е склонен да си тръгне, нещо за което също писахме много подробно, защото напускането на спорта ще му струва колосалните, наистина много пари, 600 милиона евро, примерно, но оставането до 2020 ще му струва 1 200 000 000. Така че да видим каква опция в крайна сметка може да се намери, какво ще се случи, поне към настоящия момент, в който записваме това нещо, може би то ще бъде по-късно качено на сайта ни, може да има някакво друго развитие. Но пак казвам, каквото и развитие да има, ситуацията е много сложна. Много сложна в финансово отношение. Бърни е готов да даде допълнителни средства на Рено, първо за да купят Лотос, второ за да по някакъв начин да запазят отношенията си с Red Bull. Готов е да даде повече пари на Red Bull, само и само да компенсират пък те, инвестирайки още в задвижващата система на Renault, защото и такива варианти съществуват, още пари, за да се изравнят нещата. Само и само да запази всички участници в спорта, защото едно напускане на Renault, едно напускане на Red Bull е изключително неприятна новина, ако разбира се и самия Бърни пък не иска да свали акциите на формулата. Тъй, че картината става страшно, страшно интересна за тези неща. Пак казвам, просто в такива кратки сесии по-скоро нямаме толкова време да коментираме всичко. В следващия брой на списанието отново имаме специални материали, които са посветени точно на тази възможна игра с промяната на цената на акциите и с всички тези на пръв поглед несигурни решения във формулата, които в крайна сметка могат да доведат отново до едно ново завъртане и пак до един нов контрол над спорта. Тъй, че да видим как ще се развият нещата. Аз благодаря за въпроса, но за съжаление нямам никаква по-пресна информация за това, което може да ни очаква в случая с Red Bull. Благодаря за вниманието. Ще сме отново заедно с следващи ваши теми.